И здравейте, хора! Днеска ще играем на Brawl Stars. Да, на Brawl Stars. Опа. Така. Който играе Brawl Stars, искам да се абонира за канала и да хареса това видео. Става ли? И също така, искам да ми кажете докъде сте стигнали на ранкет. Brawl Pass ще свърши след 3 часа и ще добавят най-новият легендарен герой Драго. Това е всъщност дори след 1 час. Така, днеска ще играем с Пайпър на нокаут. След това ще играем с други герои на други карти. Така ще разнообразяваме различните карти и герои. Така, започваме да играем. Чакай. Как не го оцелих? Оп, снайпнат. Аз се жертвам. Не трябваше да го правя. Ама нищо, да спечелихме. Малето Анани за малко да му оцели, бе. Опа. Така. И спечелихме. О, дори си изпълних квест. И да. В момента събирам за Леон. Тъй, че... Да. Сега ще играем с... Ще играем с... Лили. Или не. Да играем с Мико. Пак на нокаут. Тото нокаут е много по-лесно, отколкото на другите, поне според мен. Ако има някой друг такова намерение там, което да има някоя друга карта, да пише долу в коментарите. За мен си е нокаут. Не! Ох, убих я! И да. Мико е понякога много гаден, защото може да скача и така. Няма да можем да го убием. Там, нали разбирате, че когато
нещо има. Мико, ако е там, просто сте загубили. Особено ако има Hypercharge, той ще помъртви. Защото той скача. И когато скочи той, така ние можем да си провалим удар. А пък, когато не скочи, няма как да се провалим удар. И затова Мико е тролещ герой. И да. И да, спечелихме. И хора, това беше от мен. Чао!